ЦСКА и феновете абсолютно сами блокираха това поведение. Феновете на ЦСКА са на стадиона. Уважаеми зрители, влезнаха да се саморазправят червените фенове. Побегнаха, побегнаха. Сплашени футболиста на Жодота. Изключва драма се случва тук на стадион на Българска армия. Вижте къде отидоха част от футболиста на Жодота. Това е края на тази среща. Няма да се играе, естествено.